Организаторите бяха категорични, че информираността за възможните болести и начините за предпазване от тях биха намалили риска от заразяване. Председателят на Младежкото обединение на БСП в Карнобат Димитър Няголов подчерта личната отговорност на всеки човек към предотвратяване разпространението на СПИН. Господин Няголов, има ли интерес от страна на младите карнобатли към тази кампания, която днес провеждате? Да, интересът е голям. Голяма част от младежите се минаха. Раздарахме информационни материали относно СПИН и други болести венерически. Младежта подкрепят това мероприятие, което организирахме днес на 1 декември, деня за борба с ХИВ-СПИН. А според вас, момичетата ли са по-смели да пристъпят към вашата шатра или момчетата на Карнобат? Смело мога да кажа, че момичетата. Като млад човек, 25 годишен, как се отнасяте вие към ползването на тези презервативи? Задължително предпазно средство. От всички. Презервативите са задължителни. Това е и вашия съвет, предполагам, към всички млади хора. Да. Да използват презервативи и да се чувстват по-сигурни. Имам още един въпрос. Разбрахме, че желателно презервативи да се раздават на лица над 18 годишна възраст. Но не е тайна, че в днешно време в България сексуалният живот започва даже преди 16 годишна възраст. Ако дойдат по-малки от 18 годишни, видимо, бихте ли им дали презервативи? Да, бихме им дали презервативи, информационни материали. Важното е младежта да се запознае с тази коварна болест на 21 век. В предварителния разговор разбрах, че сте готов да организирате и други кампании, дори да не са свързани с определена международна дата, така ли? Да, предстои ни към края на месеца още едно събитие, което сме организирали. Процес на организация сме. По Коледа някъде ще бъде събитието. Понякога забравяме, че никой не е застрахован от тази болест. Считам, че е важно всеки от нас да бъде достатъчно информиран и предпазлив, заяви областният председател на Младежкото обединение на младите социалисти Христо Панайотов, който също бе в Карнобат. Мероприятието посети и областният председател на БСП Атанас Зафиров. Господин Зафиров, днес е Световният ден за борба против СПИН. Разбрах, че сте дошли в Карнобат по покана на Младежкото обединение на БСП Карнобат. Най-напред, какво е вашето мислене за младите хора? Достатъчно ли са отговорни и достатъчно ли са притеснени от разпространението на този бич? Благодаря ви. Самия факт, че присъстваме на такива инициативи, отговаря, че младите хора достатъчно сериозно мислят по тези проблеми. Аз използвам случая да ги поздравя. Това е една прекрасна инициатива, напълно в дух така с съвременния начин на мислене, защото отдавна секса спря да бъде тема табу, особено сред младите хора. Но и младите хора трябва да знаят, че освен в секса, освен удоволствие и права, има и определени задължения. Най-голямото задължение е да се запази човешкия живот и човешкото здраве. И аз смятам, че подобен род инициативи са изключително полезни в тази насока. И пак казвам, още веднъж ги поздравявам. Ние сме дошли да ги подкрепим и се надявам, че тази инициатива ще срещне широк отзвук в обществеността на Карнобат.